Добър вечер, уважаеми госпожи и господа, скъпи колеги, ученици! Добре дошли, приятели на класическата музика, на таланта и младостта! Добре дошли и на вас, участници в концерта от националните училища в София, Пловдив, Варна и Русе. Щастливи сме да ви посрещнем в нашето училище, храм на знанието и изкуството. Училище, което е обновено, в което талантливите деца ще учат и творят в по-добри условия в една европейска среда. Така е. И всички вие виждате резултата от успешно приключената работа по оперативна програма регионално развитие, съфинансирана от Европейския съюз. Наш специален гост е господин Румен Джуров, държавен експерт, направление Творческо поколение в Министерство на културата. Добър вечер на всички. Много съм доволен и като ваш съгражданин, че имам възможност да представя лауреатите от 2013 година. Това са лауреати от национални и международни конкурси, проведени през тази година, и има още едно нещо, което е много забележително, че всичките те са класирани на първи места. А иначе през 2013 година в областта на изкуствата, от училищата по изкуствата, както знаете, те са към Министерство на културата, общия брой на лауреатите е 172. Всички ние сме много доволни, че наистина в системата на училищата по изкуствата има много талантливи ученици. Това е било, надявам се, че така ще бъде за напред. Миналата сряда в залата на Софийското музикално училище беше проведен първият концерт на тазгодишните лауреати. По-голяма част от участниците в днешния концерт участваха и тогава. Тогава беше връчена грамота и по един албум от името на министъра на културата на участниците в Софийския концерт. Днес имаме 3 нови участника, двама много добри лауреати на наши конкурси от Русенското музикално училище и една представителка на Варненското музикално училище. За мен е голямо удоволствие да връча на тях от името на министъра на културата персонални грамоти, които изразяват наше удоволствие, че те участват в настоящия концерт, и един албум и диск с много хубави произведения, между прочим, репертуар за большинството от учениците в нашето музикално училище. Йоанна. Заповядай. Николай. Да си пожелаем приятни моменти тази вечер. Благодаря ви много. Концертът на ученици и лауреати от национални и международни конкурси, класирани на първо място през 2013 година и стипендианти на Министерство на културата, ще започне с изпълнение на клавирно дуо Йоанна Делимаркова и Николай Димитров от Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, Русе, с преподавател Даниела Кюрчеева. Клод Дебюси, арабеска номер 1.